понякога, когато събеседваме с някой, който разглежда картините и той вижда някакви собствени ходове, собствено виждане на нещата, които аз въобще не съм си и помислил, че може да съществуват и наистина може да си погледнеш собствената картина през втори прочек. Образът не знаеш откъде ще дойде, понякога може да иде от лингвистиката, от писането. И самата мисъл отваря образа автоматично. Аз съм се замислил много на целият процес и бих го разделил на свободни интерпретации и на целенасочени такива. Това е състоянието, когато мозъка блуждае и това е абсолютно отворена кутия, в която преминават всякакви мисли, спомени, изображения. Темата може да изникне спонтанно. Опитал съм се да разглеждам през много гледни точки и по този начин да направя една картина с отворена интерпретация, да е отворена към тълкуване. Това е лабораторията на разследването. Някаква мисъл може да се зароди като образ и аз търся подходящи подсказки. Листа и молива, прародителя на художника. От него тръгва всичко. Аз си събирам различни типажи, които искам да вложа в тази идея. Дори понякога изрязвам някакви парчета, слагам върху платното да видя как композиционно ще седи. Вече положени тези образи почват да си взаимодействат по някакъв начин. Записвам дори някакво изречение, някаква мисъл. Първото нещо е идеята, която искам да пресъздам, емоцията. Самата зараждаща мисъл доста дълго понякога време. Дори дни аз съм стоял просто и съм мислил. Аз съм един журналист с четка. Опитвам да събирам емоции, да ги ловя. В момента, ако не можеш да се сети за образа, оставяш това изречение на страна, правиш нещо друго. После го прочиташ и може би веднага ти идват някакви визуализации. Това е много голяма концентрация да търсиш образи и да сдвоиш образ с друг образ, за да получиш някакъв търсен метафоричен изказ. Всичко идва от автоматизма, т.е. всичко трябва да е абсолютно свободно, без никакви законни, морални гледни точки и така нататък. Защото това е най-чистото, първичното изкуство, което идва от несъзнаваното. Аз обичам да играя с хибридните мисли и по този начин да правя хибридни образи. Изникват и в съзнанието хиляди места от кътчета, от спомени и се опитваш да ги издвоиш в едно същество. И някакси самия дизайн на това, което искаш да сдвоиш с третото, за да направиш четвърти в пети изказ, се получава общо казано каша, но самия процес на скицирането, всичките къщчета идеи придобиват някаква обща форма и почват лека по лека да се конкретизират и се напасват. Всичко сигурно тръгва неосъзнато от големите майстори на ирландската школа. Те са ми любими, като техника Ван Дайк, фантазията на Херонимус Бош. Правя акрилни подложки, тъй като първо по-бързо изсъхва и е много гъвкав и устойчив материал. Маслената боя дава свободата да разлееш по цялото платно с един много фин слой боя и тя да стане в нюанс и така да не загубиш рисунъка отдолу. Като ти изсъхне горния слой, натрупваш още един отгоре и отгоре и отгоре и накрая се слага верниз, за да стане бляскав момент. Темата за оръжията е част от една серия с рисунки, които направих. В нея съм се опитал да покажа това двойно възприятие между красивото и опасното. Метафората, че формата е красива, но съдържанието е опасно. Посочването, обвинението, това е едно оръжие между нас. Ние се обвиняваме нон-стоп. Всичко е оръжие.
обичам да си играя с клишетата, тъй като те са част от нас и колкото да се опитваме да ги пренабрегваме, те ни влияят. Това сдвояване на мисълта и ръката е такъв един магиоснически процес. Просто ръката ти свободно прави конкретни неща, но без да се замислиш. Живописта няма някаква крайна точка. Живописта е живот.